супер странен човек, никога не може да знаеш какво следва. Тя категорично не спада към категорията, не знаете, момичета и е наистина уникална, просто ще го забележите. Страшно е, това ми харесва нея, не само като приятел, но и като момиче все пак да я гледам. Не мога да си представя тя да бъде манекенка и само манекенка. Не трябва в нито един момент да се почне или да прави също, което вчера го е правила. Обичам да летя, да се чувствам свободна. Вятър е много силен и май не става за летене днеска. Самичка реших да участвам и казах на всичките ми близки и приятели в момента, в който нещата бяха решени. Само ми казах, заминавам и това е. Ами не беше изненада за мен, защото именно това предаване може би ще попълни една голяма празнина. Всичко трябва да е ново, свежо. Нищо общо с конкретния гален живот, сивия, който всички живеем. При нея го няма. Смятам, че ще издържи, може би от време на време ще изпадне в някоя криза, но... Ще го преодолее. Тя е по-силна, може би аз не мога. Нищо не ме плаши. Тя иска да не знае какво ще стане, а там ме очакват неща, които тя не може да знае. Ще ви бие всички.